в който не знаеш кое е реалност. Една последна доза. Има? Здравей. Ти не си. Ива ли? Ами не съм. Йоана, приятно ми е. Но това не беше сън. Извинявай, избъркахте с някого. Беше кошмар. Добре се справих, нали? Ами показаха само една нейна снимка. Какво? На ръба на безумието. Кой те пращате? Не знам, харесвам в представлението. Защо го правите това, бе? За да не забравяш Ива. Снимай. Колкото пъти Моля към... те, 2000, моля те. Има надрузите, нали? Нали, бе, Богу? Кажи, бе, Богу, бързо! Така ли? И сега ли влизал в играта? Кажи, бе! Моля те, моля те. Само болен мозък можеше да измисли това. Само луд човек. Само някой изрод. Добър ден! Добър ден. Ти? Да ти имаш краста. Какво? Так не те е срам да работиш с клиенти в това състояние. Костов, засрами се. Госпожице Маринова!